Здравейте, ютубъри! Аз съм Митака Gameplay BG и това е първият ми клип, с който се представя. Тук с мен е Уизър Кризър. Здравейте, хора! И така. Първоначално снимам с бандикама. След една седмица ще ми престалират компа и тогава съм свеж и ще снимам. Истинско ми е Димитър Маринов Георгиев. Мисля за това за клипа. Гледайте ми клиповете другата седмица. Ще има доста забавни, смешни и вълнуващи клипове. Надявам се да се абонирате, да харесвате клиповете ми. И това е за сега. От мен довиждане. Да кажем... Също, ако може да абонирате и за моят канал, просто напишете Уизър Кризър, както ще е написано долу в описанието. И това от мен. Айде, чао, ютубъри! Бай-бай!